Най-скъпите правни проблеми са тези, които не се виждат. Един положен подпис днес може да ви създаде проблем дори след година. Ето защо днес реших да ви кажа за 5 риска, за които всеки следва да следи, когато управлява или развива бизнеса си. Риск номер 1. Това са договорите. Повечето договори изглеждат наред, докато клиентът не спре да плаща или не спре да изпълнява поетите с него задължения. Тогава се оказва, че няма неустойки, няма предвидени клаузи, гаранции, инструменти за бързо събиране на задълженията или за защита от неизпълнение. Риск номер 2. Това са трудовоправни пропуски. Докато всичко е спокойно, никой не гледа вътрешните правила. Но при дисциплинарно уволнение или трудова злополука, точно тези пропуски са решаващи за спора. Риск номер 3. Това са забавени и несъбрани вземания. Забавените плащания и вземания не са просто неприятност, а в някакъв момент се оказват финансов риск за фирмата. И колкото повече е това забавене, толкова по-трудно и по-скъпо излиза събирането. Риск номер 4. Това са писмата и съобщенията от държавни органи и институции. Едно писмо от държавен орган не е просто формалност, а един грешен отговор към институцията води до сериозни рискове от налагане на санкции. Ето защо не ги пренебрегвайте. Риск номер 5. Това са решенията без правна перспектива. Всеки ден се вземат решения за персонала, за сключването на договори или за поемането на финансови разходи. Но последствията от взети решения без предварително съгласуване и без съпоставка с закона често струват скъпо на фирмите. Ето защо проверявайте на време, защото превенцията е най-сигурният начин да защитите вас или вашия бизнес.